Започва нов работен ден и за художниците от русенската група. Ден като всички останали, изпълнен не само с труд, но и с нова надежда, че днешния ден може би ще им разкрие тайната на истински голямото творчество. Някога изобразителното изкуство в Русе се представяше само с няколко имена – Кирил Станчев, Борис Василев, Димитър Хинков. По-късно към тях се присъединяват Марин Христов, Тодор Янков и Трифон Николов. Но още в тяхното творчество ще усетим една дълбоко скътана в сърцето на художника любов към родния край. Като се почне с града и неговите околности, широко разглядния Дунав, с полята и хълмистите терени на Дунавската равнина и се свърши с легендарния Червен, тази твърдина на българския дух. Тази любов е формирала и сюжетния кръг на творчеството им, русинските къщи, Дунава с лодките и мрежите, а рибите почти винаги присъстват в техните натюрморти. Нова вълна от млади художници се включва активно в художествения живот на Русе в началото на 60-те години. Скромно и деликатно, но настойчиво налагайки своето присъствие в националната ни пластическа култура. Но и техният новаторски стремеж към живописно-формални търсения имаше за своя основа безграничната любов към родния град, към неговата обвеяна с романтика, автентична по стил и дух барокова архитектура, с каквато не може да се похвали нито един друг град в нашата родина. С неговите живописни улици, с простора на пълноводната и величествена река. Изтъкнатият майстор на пейзажа Димитър Хинков, ученик на прочутия Феличе Карена в Римската художествена академия, получи второ творческо дихание след идването на младите. Творбите му от последните десетилетия имат голяма конструктивна стабилност, постигната не само чрез плътния контур, но и с помощта на силните линейно-перспективни внушения за дълбочина. Своята творческа еволюция Никифор Цонев претърпя немалко промени, които обаче само обогатиха неговия индивидуален художествен свят.
През последните години той е станал изтънчен в естетическите си пристрастия, дори понякога и за сметка на сюжетно-тематичната мащабност. Самоограничението в рамките на камерните жанрове обаче му дава възможност да задълбочи още повече своята чисто живописна проблематика. Вазата, букетът или дори отделният стрък цвете заживяват в картината, в живота на реалния човек. Експресивната стихия на чувството, което винаги намира адекватен израз в живописната и емоционална атмосфера на картината. Като че ли всичко е видяно и почувствано за възприятието на дете, изправено за първи път пред подобна гледка. Но тази спонтанност отдавна вече не може да прикрие изтънченото майсторство при тоналното и силуетно изграждане на формите и обемите в автономно живописно пространство. Пластичният възглед на художника само напомня по въздействие на ивизма, а всъщност носи пълноценна и сложна художествена информация. Оставайки верен на постоянната си привързаност към пейзажа, Петър Попов продължи и през последното десетилетие да развива познати проблеми. Чрез високия хоризонт на птичи поглед, той разгъва на широко панорамни топографски изгледи с неочаквани, сложно силуетни очертания. Картинната повърхност се разнообразява и от силните графични контрасти между тъмно и светло, спояващи се чрез монохромната цветова гама, живописната фактура в едно органично пластическо единство. Сред русенската група живописци се налагат подчертано и двама майстори на портрета. Николай Рушчуклиев се стреми да разкрие по рембрандовски вътрешната колизия в духовния облик на своите модели, като към вглъбената индивидуална характеристика добавя и драматичния контраст между тъмното и светлото. Наред с работата си като художник на кукления театър,
Цветко Цветков се умява да лови в многобройните си портрети интелектуалната изтънченост на своите модели и всполучливо намереното чрез общия силует положение на тялото. Интериорът и натюрмортът, които така богато разкриват поетичната душевност на русенските живописци, при Йордан Парашкевов вървят успоредно с подчертания интерес към особеното, трепетно състояние на природата и забързаното строително ежедневие. С особено умиление художникът пресъздава някак приглушения свят на старите сгради, останали в пространствата между новостроените бели жилищни блокове. Твърде далече са тези градски пейзажи от една самоцелна сантименталност. Те утвърждават големите житейски истини за преходност и непреходност, за причина и следствие, за покой и развитие. Тази жизноутвърждаваща позиция е характерна и за големите платна, посветени на работническата класа и заводското строителство. Стефан Кацаров, който продължително и упорито търсеше своето индивидуално лице като художник, сега може би най-добре улавя спокойния и плавен ритъм на широко разгънатия в пространството дунавски пейзаж. Той се налага все повече и като живописец с богато и сложно развиващо се отношение към проблемите на колорита. В разнообразното си по тематика творчество Димитър Стефанов пресъздава наред с традиционните дунавски сюжети реката и лодките, понесени от нейното течение, и високите, надвиснали над водата стволове на дърветата, а също така и дълбоко потъналите в пространството терени. Картини авторът умело балансира приглушените земни тоналности с ярките контрасти на чистите тонове в живописната си палитра. Русинската група наложи и две живописки, извяващи се предимно в камерните жанрове.
Изяществото и тоналната изисканост на живописния строй са най-отличителните качества в картините на Роксандра Костова. Предпочитанията към камерните жанрове на Веселка Монева са последователни и трайни. Майстор на интимния, но монументален като композиционно въздействие интериор, чрез който иска да възвеличи и чисто човешките стойности на вещите в атмосферата на домашния уют. Притежаващ установен възглед за града, за градежа и смисъла на пейзажната картина, Марко Монев може би държи най-стабилна връзка с по-ранни етапи от своята творческа еволюция. Той е органически свързан с атмосферата на градския пейзаж. Приглушените гами и стилизуващите линии изграждат не само атмосферата, но и обобщената представа за отминалата завинаги атмосфера на стария град. Художникът ни приобщава към нея сега и чрез стиловата характеристика на открояващите се детайли от архитектурата на бароковите сгради. Любовта към родния край има и по-широки като обхват измерения. Като се почне от света на фолклорната традиция и примитива и се стигне до интересните по своя цялостен ритъм силуети на сградите, свързани стилово с старите ни възрожденски традиции. Такъв е сега стремежът на Ради Неделчев в някои от най-новите му картини. Те са едно своеобразно връщане към оная приказна атмосфера, която носеха най-добрите му по-ранни творби. Русинските живописци се наложиха като една от водещите групи на Съюза на българските художници в страната не само чрез художествените достоинства на своите творби, но и заради моралната си и творческа устойчивост срещу всякакви съблазни в творческата и извън творческа сфера. Тъкмо за това е и толкова голяма надеждата, че най-младите ще продължат традициите на своите предходници. Макар да представляват все още малобройна група, през последните години те привлякоха вниманието на специалистите с участието си в общите художествени изложби и като носители на някои от най-новите стилово-пластически тенденции в нашата съвременна живопис. Тодор Филипов,
Петър Николов, Виолета Радкова, Николай Караджов, Володя Кенарев са най-изявените представители на това поколение. Също като своите по-възрастни колеги, те предявяват предпочитание към камерните жанрове и формати. Устойчиво, във възходяща линия се развива Володя Кенарев. И в общите художествени изложби, и в първата си самостоятелна изложба, която откри тази година в Русе, той се наложи като един от най-перспективните представители на тенденцията към нова вещественост в нашата съвременна живопис. Какво да кажем за бъдещето на тази толкова своеобразна като сбор от ярки индивидуалности и творческа група? Нейните изтъкнати представители просто са длъжни да отгледат достойни свои наследници, подчертано различаващи се от тях и по чувствителност, и като възглед за изкуството, ако искат сами да се развиват и в периода на своята творческа зрелост. Само тази своеобразна професионално-творческа конфронтация ще роти сътрудничество между стари и млади, от което безспорно ще спечелят и едните, и другите. Завърши и този работен ден за художниците от русенската група. Ден, в който с четката и багрите те отново продължиха да скрепяват своите чудни живописни поеми за родния край.